Вие сте сновидите на онзи от документалното. През последните часове някои от нашите западни партньори се надпреварват по врява и безумство. Silent and Fury. Съвсем, ама съвсем по Фокнер. Там е умствено увредения Бенджи Компсън, чиято мисъл тече бавно и неравно. Там е завършеният циник Джейсън в лицето на потриващите от задоволство ръце производители на оръжие. Там са чернокожите прислужници. Там са всички останали. Амбасадор Полски в Париж заявил, че ако Украина изгуби войната, Полша ще се намеси на нейно място по бойните полета срещу Русия. Ходили ли сте във Варшава? Скучен град. Модерна архитектура, по обясними от миналото причини. Но ако поляците непременно държат да си строят отново столицата, това си е тяхно решение. Никой не може да ги спира. Само, че не можем да разберем логиката. Ако непременно искат да участват във война, защо не отидат сега да подкрепят Украина, а не Русия да ги премахва една след друга, тези държави? Друго, съвсем отскоро, американският координатор по сигурността в Белия дом, Джон Кърби, съобщил, че срещата между руския президент и китайския му колега сриват световния ред след Втората световна война. Той не говори за това, той говори за световния ред след разпада на Съветския съюз и след студената война. Но няма как да ни го съобщи, защото и най-стария световен ред след Втората световна война и по-новия след студената война са нашите скъпи мъртъвци. Тя ги погуби, погубиха ги Съединените щати. Как ли? С нахлуването на НАТО в Ирак без резолюция на ООН, с изхарчените и погубени стотици хиляди човешки животи в Афганистан след 20 години без никакъв резултат, след поддръжката на терористични групи по целия свят, но най-вече с създаването на ислямския тероризъм, чиста проекция на Съединените щати, след войната в Сирия, след продължаващата война с избиването на стотици хиляди цивилни в Йемен, списъка е безкраен. Но има нещо друго забавно. Президента Байден призовал Си, президента на Китай, докато е на посещение в Русия, да се обади по телефона на Зеленски. Тези каубойски маниери. Вие, когато ходите на гости на някого, почвате ли да звъните на всичките му врагове? Ай, какво имаме да чуваме позицията на Зеленски? Всички ние я знаем до степен, в която вече подскачаме от врява и безумство.